Таргет зона. Казва тревите, докато дишам се надявам. Какво е таргет, злато? Знаеш ли, че не прощавам? Кум спиро, Моля. оле, мале, драга мой, дишаш ли ще се надявам. Таргет е мишена, како? Рапи зрени ще редоло в нета пускат само порно. Формулата на успеха. Време е да питаш пета. Случката при твоя, Май тази не е моя. Имаш ли добър пиар? не се косиш от пожар. Ала бала да беда. Виждам мислиш не изправо май за тралала. Търпара бла бла бла. Тръкам твърде много, пак съм яка бутала. Аз съм топ мадама. Мадама. А ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Айде да се топи. Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. Дай вече здраво на земята. Абе, за какво говорихме тук, братле? Как за какво е? За таргет зоната. Ясно, окей. Пицата ми поста е, Бюджетът ми е къс, работата потна е. нямам вече хъс. Искам и от мене шоуто на слави. Повече от филто звезда да ме направи. Ето виж Роксана, езици проговори. Майстрото се хвана и на руски се отвори. Да пееш ти като циганка, ма Защото си ми ходи. Слушай ме сега. кумири не се спори. Хайде гер. Немски философ е знам, имах даска от Цербер. Хайде бе, добре бе. Детето и мезето водят ти къде? Къде? Аз съм топ мадама. Мадама. Ама ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. Дай вече здраво на земята. Аз съм топ мадама. Мадама. А ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки. Мъжки. И вече здраво на земята. Аз съм топ мадама. Мадама. А ти не си Обама. Роксана. Приеми го вече, съм звездата. Тя е звездата. Нямаш ли задръжки? Аре дръж се малко мъжки.